Приятели, новата ми книга Стани про на FIFA 20 е вече тук. Можете да си я поръчате от първи линк в описанието. Трикове, съвети и уроци за играта. О, здравейте, фармони! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. И днес е време за може би най-яките награди от FUT Champions до този момент, защото 99 тимо да си за Роналдо е тук. Но само преди да започнем, искам да ви кажа нещо много важно. В събота ще стримам още едно събитие на радикалите. С тези от вас, които не знаят, вече стримах едно тяхно събитие. Там бях коментатор на FIFA 20 турнир с специален партньор BFS, също така с портал BG и спонсор на турнира тогава беше OZONE.BG. Този път обаче няма да има FIFA 20 турнир, а FIFA 20 предизвикателства с вас. Няколко човека ще бъдат избрани на случайен принцип и те ще играят FIFA 20 за PlayStation 4 срещу мен и про играчите Тихомир Колев и Иван Чуров. За да имате шанс радикалите да ви изберат, единственото, което трябва да направите е да влезете във Facebook, тяхната страница Radicality, и да харесате и споделите този пост, в момента го виждате на вашите екрани, и това е. Така че след като изгледате това видео, отивайте във Facebook, харесайте поста, споделете го и да, може да ви изберат да играете срещу мен или примерно срещу Иван Чуров, Тихомир Колев. Ще има яки предизвикателства, приятели, примерно ние с Иван Чуров и Тихомир Колев да играем срещу вас с разменени контроли. Също така може да харесате и страницата на радикалите, за да не изпускате такива събития. Взимам джойстика, защото нямам търпение, само набързо да ви кажа за FUT Champions спрях на 23 победи, защото хора след 10-тия матч връзка отново беше. Но няма да се оправдавам, а и точно сега, когато е Team of the Season, мисля, че елите напълно достатъчно за яки награди. И ако искате да продължавам да качвам наградите от FUT Champions и дивизиите всеки четвъртък канала, ударете по един лайк. Също така, новите в канала, първо, добре дошли, надявам се това, което прави, харесва, може да се абонирате, червения бутон абониране е бързо, лесно, полезно. Знаете ли какво, приятели? Обикновено от дивизиите винаги взимам втората опция, защото мога да продавам играчите, но този път ще взема Untradable, да имам възможно най-много пакове и по-голям шанс да пакна 99 Роналдо. Да, знам, че е почти невъзможно, но все пак. Ето, виждате сега 2 мега пака и 2 пака за 50 000, които са Untradable. Направо започвам, хора, представете ли си 99 Роналдо? Това ще са най-великите награди, поне в моя канал. Също така Дибала, Мартинес. Просто цъкам първия. Айде, да видим. Високо реднат. Всъщност аз имам Куадрадо. Знаете ли какво? Тук май ще взема Куадрадо. Един тази карта също. Не, не, хора, тук взимам Куадрадо, защото аз така или иначе играя в момента с него и ще продам този от моят отбор и така ще спечеля близо 200 000 коина. Сега е малко по-малко. Виждате 5 скил мул за 10 бек, 96 ускорение, 99 спринтспи, таджирти 99, интерсепшн 80, такали 91 и 96, стамина 96. Окей, мисля, че започваме добре. Взимаме 92 Куадрадо. Така. Айде сега, следващия. Роналдо, Роналдо, вече един от Ювентус. Айде още един! Смолинг. Ясно е, че тук ще го взема, но да видим тази карта. Окей. 76 корени, 94 спринт спид. Такалите 96-94, интерсепшн 92. Едва ли ще го използвам, но за SBC. Време за нападатели, стига с тия защитници. Айде, Роналдо, 99! Добре, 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 добре. Колко струва и мобилен, много ми е интересно. Дъмфрис, знаете колко много исках тази карта на FIFA 19. Милинкович, Савич. Мисля, че това е окей. Искам да видя първо колко струват двамата и мобилен и Милинкович, Савич. Приятели, очаквах да са доста, доста по-скъпи. 96 и мобилен под 200 000. А, Милинкович, Савич е около 30 000. Тук май ще взема точно Милинкович. Да видим 4 скилунс, 4 уикфут, 87 ускорение, 73 спринт спид. Джилит 75, така, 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 ами... Аз също взето няма да използвам и двамата. Да, знам, Милинкович Савич е по-скъп, мислех, че ще взема него, но в крайна сметка се спирам на 96 имобиле. Ами, Куадрадо, Смолинг имобиле можеше да е по-зле, но естествено можеше да е много по-добре. Вижте сега какво става тук. 16 пака, като имам тези апгрейдите за Италия, плюс тесно пак с Тимус изнигачите и още един, чакайте да видим къде е. Ето го, гарантиран играч Team of the Season Italia. Айде този пак, тук абсолютно нищо не очаквам, направо май ще е скип. Сега гледате един играч, не, няма, тук ще е скип, както казах. Айде, 15 пака, Gold Players пак. Отново нищо не очаквам, да, добре, нищо няма в този пак, просто quickselвам. Jumbo Gold пак и отново нищо не очаквам, след това вече са по-сериозни паковете. Отново скип. Айде този. Мисля, че 25 000 коин с този пак. У, добре, борт. Така. Но нищо повече. Испания, естествено. Така, към 84 каналес. Айде да се продава.
куба и отново естествено в Excel. Айде сега мега паковете, два от тези са untradable. Нека започнем с този. Първо, дали ще има борд? Има. Нещо повече? Не. Испания може би отново? Не, Холандия. Вратар, Валенсия, Силесен. Окей, тук мога да продавам играчите, другите са untradable, ясно. Да видим, както казах, тук вече са untradable играчите. Има борд, Тимо за сизън? Не. Но чакаме локаут, Португалия. Да, точно днес искам да видя Португалия. Обаче не е централен защитник. Искам нападател Португалия и Ювентус. Преди следващия пак, този. Да, окей, скип. Както ви казах, другият мега пак, той също е untradable. Добре, тук имаше 83 трап. Тези... Така, да ги продадем, т.е. да ги quickselна. Да видим този пак. Може би тук ще има Тимо да си за. Определено няма да има, защото то няма борт, аз към Тимо да си за. Испания отново. Сега, два пака за 50 000, които също като мега паковете са untradable. Да видим, има борт. Не е Тимо да си за, това е шампионска лига, човек. В първи момент смисля, че е Тимо за сизън, след това видях, че не е това синьо, което трябва да е. Окей, към клуба, както казах, не мога да ги продавам. И другият пак за 50 000. Отново борт, айде Тимо за сизън този път. Отново шампионски лига, представете ли си пак същия играч? Не, Англия този път. Нападател. Тотнам. Хари Кейн. Това ще е окей за SBC. Добре, добре, добре. Айде към клуба всички. Тези ги разменяме. И ги, естествено, квикселваме. Останаха 6 пака, но какви? 3 пака са грейди от италианското първенство. Борт, айде Тимо да си зам! Още 2 пака, 2 пака, айде! Ще има ли отново борт? Да. Тимо да си зам! Тимо да си зам, Португалия! Италия. Ляво крило, Наполи. Инсиния ли е това? 93 инсиния. Те са untradable, нали? 93 инсиния, обаче въпросът е... Искам да видя във футбин колко струва. Приятели, той поне в момента е над 400 000 койс. Не мисля, че мога да го продавам, но все пак. Точно така, не мога. Да видим тази карта. 4 скил, 4 уикфуд. Финишинг 90. 99 ускорение, 99 спринт спид, agility 99, баланс 99, контрол токта 99, дрибъл 96, стамина 99. Перфектен супер съб, доволен съм. Видяхте ли от какъв пак Тимо на сизън и то инсиния? Айде сега и другия. Айде, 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 айде. Още един път, добре, борт. Не, не е Тимо на сизън, направо го скипвам. Ако имаше и той Тимо на сизън крешка, сега ще да е различно, но... Айде към клуба. Окей, три пака ще започна с този за 100 000, защото другите има само Тимо да си за играчи. Айде видим. Тук какво ще има? Борт, така. Не е Тимо да си за, не е локаут. Кога? Не знам, наистина не знам от колко време не съм имал локаут в пак за 100 000. Точно заради това и не ме мотивира толкова тези пакове за 100 000, примерно за Elite 1 от Food Champions. Защото странно или не, рядко паквам високо рейтнати или скъпи играчи от паковете за 100 000, 125 000. Както да е, айде, останаха Тимо да си за играчи от Италия. Видим това избисто, един гарантиран Тимо да си за играч. Серия, остана джойстика. Португалия, човек, Португалия! Така, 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 айде Португалия! Испания, ууу, това ще е Луис Алберто, 97! 97 Луис Алберто, доста добре. Не съм сигурен дали ще го използвам, въпреки че 91 пейс. Много интересна карта, нека да видим другите статсове. 97 Луис Алберто, ако не друго, поне ще е за SBC. Но вижте, 183 см, 4 скил мус, 3 уик фут, 96 ускорение, 87 спринт спид, 97 финишинг, 93 agility. Той просто, ако имаше такъв интерсепшънс, ще да е перфектен. Но няма, стави на 93, иначе реакции 92, контрол толкова 99, дрибъл 99. Леле, тази карта е много добре, пасове 99, може да се замисля да му потърся място в титулярния състав, но
трудно. Айде, знам, че чакате най-много този пак, аз също отварям го, оставам джойстика и чакаме Португалия. 99 Роналдо, айде, айде! Така, така, така. Нападател добре, Иличич от Аталанта 96. Така. От една страна, да, не е Роналдо, но от друга е доста високо рейтнат, което означава, че вътре може да е примерно Дибала. Мартинес колко е? 96 не е Мартинес? Айде, Дибала, Дибала е Мартинес! Нека да видим колко е Иличич. Приятели, искам да ви кажа, че Иличич е около 77 000, тези двама са по 24-25 000, което означава, че от този пак аз дори не мога да направя 150 000 конс. Както и да е, с това ще завърши днешното видео. Надявам се, че ви е харесало. Напишете в коментарите какво мислите и също така кои играчи сте пакнали вие. Не забравяйте за събитието на Радикалите, което ще стримам в събота. Тук влезте във Facebook, харесайте и споделете поста и ще имате шанс да ви изберат. За последни новости около мен, около моите видеа може да ме последите във Facebook, Instagram, линкове в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен. Не казвайте не мога, няма невъзможни неща. Не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао! But I ain't gonna oh, oh, we keep it again. Oh, oh, begging Maradona.